Професионалната гимназия по транспорт и аграрни технологии Никола Йонков Вапцаров Хасково посрещна представители на учебни заведения, районните управления на образованието от Бургас, Сливен, Стара Загора и Ямбол. Целта на инициативата е обмен на добри практики между педагозите. Че сте тук и че уважихте нашия празник и в навечерието на един много хубав и светъл празник за всички будители, за всички учители, се радвам, че сме тук. В рамките на инициативата ученици между 8 и 12 клас представиха открит урок по учебна практика в направление транспорт. Те демонстрираха ремонт на автомобил в учебния автосервиз. Нашите ученици ще наблегнат на темата хидравлична спирачна система с ABS. Ще имаме и гост-лектор, инженер Даниел Кирев, който е представител на Мотостил Хасково. Тук искам да обърна внимание, че учениците, които ще представят първия открит урок в направление транспорт, участват и в ученически практики, модернизация на професионалното образование.